downstairs, Scotty? Росене, днеска ще сме като на сватба. На гърба ще имаш постоянно камера. И отпред и отзад. Не съм ти точно за да му уважиш или... Росен Рашев има изложба, знаеш ли? Познаваш ли го? Миканата? Добре, айде, чао. Пак от здравей, надам се, че дойде. Благодаря ти, пожелавам ти много успех. Вара! Страшно, без... Може да съм целта и това е по принцип с всички добри готи, за да растат постепенно. Не, аз веднъж трябва постепенно. Лего. Но това там, което е само предназначено, това е изключение. Да, говорихме си, да. Това тук, което е момента, е изключително. Да, ясно казвам. Аз вчера носих две други страни и двамата на моите души харесвам. Значи ти като хванеш нещо, с което можеш да се пише, рисува и така нататък, не можеш да го пуснеш, не спяш. Тика. С пясък на плажа, знаеш как хубаво рисува. Страхотно. На плажа му не свършва никога листа. Нали така, място много го искаш. Страхотно. Мерси много! Тук съм му сложил една гънка с вина. Къде ми е време да може да... Да подарявам цветенце на хората. На тик крак! На тик крак, да. Така? Да. Мерси много! Мерси страхотно!